аз искам нещо да ви кажа. Това, което става по пътищата с младите водачи, не може да продължава. Най-вероятно не имаме грешка. Говоря като изпълнителна агенция автомобилна администрация. Но грешката не е само в нас. От това, което направихме последните 3 седмици, проверките, които извършихме, се оказа, че грешката е по цялата линия на обучение на младите водачи. Разберете, на никого не е приятно и не може да си го позволим повече всеки ден да стават пътно-транспортни произшествия, за съжаление и с фатален край за млади водачи. Промяна в нормативната база е необходима. На база на тези всички предложения и мнения, които са изказвани в хода на дискусиите, ние направихме законопроект за изменение на наредба 37. Основната цел на законопроекта и основният мотив за промяна на наредбата беше да се подобри качеството на обучението на кандидат-водачите, да излизат достатъчно подготвени водачи на пътищата и да бъдат безопасни за себе си и за останалите участници в движението. Никакви други мотиви и никакви други виждания по отношение на внесения законопроект ние не сме имали и не сме и гарантирам, че колегите не са имали. След като има издадено удостоверение, че това превозно средство отговаря на изискванията за учебно превозно средство по наредба H3, ние няма да изискваме никакви други документи, няма да издаваме други документи, няма да правим оглед на тези превозни средства. И за това трябва да има електронна система, трябва да има регистър, в който всички превозни средства, всички преподаватели, всички издадени разрешения да бъдат вписани, за да може да се улесни бранша като цяло. Казвам, че това аз съм гарантиран, че ще е в полза на бранша и не виждам тук основание някой да спори, че това ще затрудни бранша. Дали преподавателите да бъдат на трудов договор? Многократни проверки сме правили с колегите от МВР и колегите от НАП. Нещата с договорите са, меко казано, страшни. Един граждански договор, с който повечето преподаватели в момента са на граждански договор, който е безсрочен, това си е скрит трудов договор. Като статистика ще ви кажа, че в момента от 928 разрешения, които имаме издадени, валидни за провеждане на обучение на кандидат-водачите, 434 няма нито едно собствено превозно средство. И това са общо 2174 превозни средства, които са вписани в 434 разрешителни, не са собственост на учебните центрове. От общия брой превозни средства 5284, които са вписани към разрешителните, собственост на учебните центрове са 1562, 49 са на лизинг и 3673 не са собственост на учебните центрове. Ако има регистрация на търговски обект, общината няма да издаде това удостоверение в неподходящи сгради. Или ще иска съгласието на живущите в тези сгради. Това може би притеснява някой от учебните центрове. Но пак казвам, ние сме отворени за дискусия, отворени сме за обсъждане, но по конкретни текстове от наредбата. Струва ми се обаче, че правим една основна грешка и я допускаме от миналата година, когато започнахме по-активно да коментираме промяната в обучението, защото се концентрираме върху детайли, върху подробности, върху елементи от обучението, без преди това да сме набелязали общата рамка за това как обучението да стане наистина важен елемент от безопасността на движението по пътищата. Едно от най-важните неща за мен е да спрем да имаме очакването, че шофьор може да се стане за един или два месеца. Това е процес, който започва от най-ранна детска възраст и продължава през целия живот. Това, което, около което всички се обединихме, е, че в фокуса трябва да се постави обучението, че трябва да се актуализират програмите за обучение в училище, че трябва да следим какви знания се натрупват сред децата, че включително е необходимо да започнем да мислим в посока на това тези знания да бъдат проверявани. Но при разработването на концепцията два бяха елементите, около които ми се струва, че се обединихме. Първо, че изпита и обучението трябва да бъдат променени, а по отношение на изпита, че курсистите не може да отиват на изпита, когато приключат обучението си, а когато бъдат готови да отидат на изпита. По същия начин курсиста не може да се явява на изпит, докато го вземе. И това се доказва и от различни анкети и проучвания, които
които се правят постоянно. Една от които бих искала да цитирам, осъществена сред младите водачи, които са станали водачи през последните 5 години. В нея участваха 2600 човека, така че смятам, че почти толкова представително, колкото и тази на 24 часа. 60% от тях признават, че не са управлявали с висока скорост, не са управлявали автомобил на магистрала по време на обучението си. 55% от тях казват, че не са шофирали с намалена видимост, не са шофирали в мъгла. Тоест, ако можем да обобщим, единствените умения, които реално, със сигурност, гарантирано се преподават, е шофиране в градско движение, като то не е задължително да бъде особено интензивно, ако курса се провежда в по-малък град, и самостоятелно паркиране. Другият основен проблем, който може да се каже и да видим, е, че около 40% от младите, от анкетираните 2600 души, казват, че на практика са се научили да шофират след като са взели книжка. 24% смятат, че са имали това умение преди това. Не искам да коментирам как така са имали умение при положение, че не са били в обучение, но така заявяват те самите. Реално от тези цифри излиза, че около 33% са придобили уменията си само по време на шофьорския курс. Още веднъж повтарям, това ни води на мисълта, че един или два месеца курс, колкото и часа да е той, не може да бъде нещото, което ще обучи хората да бъдат безопасни шофьори, а то трябва да бъде елемент от цялостна концепция. 90% от анкетираните споделят, че оценяват положително своя шофьорски курс. Това за мен лично означава, че ние трябва да отдадем дължимото на всички преподаватели в центровете, всички инструктори, които подготвят водачите. Мога да ви кажа няколко цифри. За първите 9 месеца на тази година, от 1.1.2020 година до 30.9.2020 година, на територията на страната са настъпили 20.947 пътно-транспортни произшествия, от които 4.365 са тежки. Загиналите са 337, а пък там ранените участници са 5.446 участници. Участвалите водачи в леки и тежки ПТП с стаж до една година са 402. С стаж една година са 2263. С стаж 2 години са 1515, с стаж 3 години са 862, с стаж от 4 години са 605 и интересното е вече, че при стаж от 5 години бройката скача на 2159. Ако си мислите, нали, че това, което вие го правите, нали, за да намалите своите данъци и да увеличите конкуренцията, като намалите по този начин цените, не води до някакви порочни практики във връзка с обучението, аз мисля, че това има голяма връзка едното с другото. Това, което се предлага тук, първо искам да кажа, че е обсъдено единствено само с може би не повече от 3% от бранша. И сега се иска да се коментира, и то в присъствието на хора, които общо взето нямат отношение по подготовката на водачи. Имахме протест, знаете, на 14 януари, скоро имахме пак протест, други ден имаме пак протест. Какво значение имат автомобилите, сградите, техническите сътрудници за качество на обучението? Кого лъжиме в крайна сметка? Във всичко това, което тук се изнася, се обръща внимание на качеството на подготовката на преподавателите. Едно ми покажете. И тъй като ние сме си поставили нашите условия, и тъй като тук не може да бъде решен проблема, от името на цялата организация, която представлявам, ми казаха, че трябва да напусна момента това, което се провежда тук. Тази лобистка наредба, която беше създадена на тъмно, с определени цели от определени хора, не отговаря на стратегията, която е на по-висше ниво и която ще определи бъдещата подготовка на водачите на моторни превозни средства. Предлагам да се върви към някакво ясно решаване на въпроса. Категорично казвам, че тази цялата наредба около
курсове, взимане на категории, книжки и така нататък трябва да върви напред. Че инструктора дали ще работи на собствен автомобил или на автомобил собственост на учебния център, той работи за да получава заплата. Само че когато работи със собствения си автомобил, както казва уважаемата госпожа Тодорова, фиска е ощетен. Няма счетоводство. Има едно предложение към представителите на НАП. Когато излезат тези хора на протест, е така да си държат в едната ръка данъчната декларация. Аджаба да ги види обществото, кои са тези хора, които протестират. Протестират на фона на толкова дечица, убити на пътя. Протестират на фона на толкова почерени семейства. Протестират на фона на ощетяване на фиска, а сега същите тези господа в едни изяви по телевизията казват, държавата не ни помогна в условията на пандемия. Ти какво си дал на държавата, бе, господин Шотов? Водачите с стаж до 2 години са причинили около 2,2% от тежките пътни произшествия. Като вземеме под внимание колко са активните и колко преход минават, мисля, че това е съвсем нормално. Ние нямаме проблем с новите водачи. Това дали учебният център е търговски обект, дали автомобилът е собственост на учебния център или е на лизинг, или е под наем, не променя нищо изпита, който го дава служителят на автомобилна администрация. И на заден план остава нещо, което поне за мен е наистина много важно. Положителните неща на изменението в тази наредба, които за съжаление остават винаги на последен план. Според мен трябваше да почне една дискусия. Първо с едно приложение, което е направено, което е създадено, за да гарантира пълното взимане на часовете, които младите шофьори трябва да получат. Коментирайки с колеги, разбирам, че има автоинструктори, които вечерта е бил нощен пазач, сутринта отива да преподава. Вечерта е бил дисководещ, сутринта отива да преподава. Е, за какво качество на обучение говорим? И ние това искаме да направим. Искаме да направим всички автошколи да са в еднакви условия, за да не може никой да си позволи да прескочи. Накрая искам да кажа, системата, която сме подготвили, е абсолютно безплатна за учебните школи. Те няма да заплащат за тази система.